Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще реагираме някои стари видеа и не кои да са, а на тези, в които се е показвам за първи път на камера в видео, които са толкова странни и снят на представя как съм виждал при 6 години, но сега ще разберете. Така като вече имам над 800 видеа, ако искате да направим втори епизод, в който реагираме на още стари видеа, оставете едно харесване, абонирайте се да станете Харибо и ударете кабана да ви праща нотификации. Но сега нека се върнем 6 години назад, когато бях на 15, да, бил съм на 15 и тогава започнах да правя YouTube. Вау, колко време мина, не мога вярвам. Първото видео, което съм качил е на 18 юли 2013. Но за тези от вас, които ме гледат от наистина много време от старите профили, ще знаят, че това не ми е първото видео. Имахме стар профил с ним момчета, което се казваше RP Games Cast или... Не, RP Games BG, RP Games Cast е още по-стар профил, който по-леве не го търсете. Но нека да кажем, че това е моето първо самостоятелно видео. 18 юли 2013, в момента сме 13... Чакво, в момента сме 13 или 2019, майко, това са почти 6 години, наистина. Minecraft уроци, епизод 1, как да си направим ферма за кокошки, плюс още нещо, о колко потайнствен съм бил тогава. Всяка да го цъкна, нямам търпение да съжалявам, какво ще съм. Това шумя на микрофона, оле майко, добре, 70%, супер. Здравейте на всички и... Добре. По този начин говорех при... Сравнете в момента как говорех. Преди използвах един микрофон като пръчка, който баща ми взе и тогава за първи път започнах да използвам такива неща и да се въвеждам в тези неща. Още с някакъв хубав микрофон и си елях някакви такива пръчки. Казах, тате, моля ти, вземи ми това. И той ми взе и ми го донесе и беше просто най-прекрасно нещо някога. А сега вече използвам тези по-висококачествените, които тук трихляй кабел, какво ли не, то си USB, тече нищо специално. Но тогава това беше на мода. И това е 2013, мале, чак не мога наистина да осъзная колко време е минало. Добре, това е първото видео, нищо интересно, там яба, ги си какво там, в вторичет нещо, някакви неща правя, тук покажа, че съм със екстри, защото съм админ, но да, имаше. Правил съм подобно видео, в което съм обяснал такива неща и съм реагирал на стари видео, обаче сега отиваме към някои много по-спайси. Сега забелявам, че това е почти редовно качено, 18 или тук съм качил две видеа или нещо такова, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, добре, тук не вече съм го пропуснал това. А в момента, като осъзнаете, че качвам всеки ден. Тогава съм качвал през дни, през седмици, даже понякога съм пускал по месеца да не качвам видеа. Само да припомня, че това е било през 2013, нали така, октомври, десетко, ноември, изведнъж ноември, април. Къде съм бил, какво съм правил, не знам, някаква коледна почивка съм взял твърде дълга. И тогава се бях надъхал да се покажа за първи път пред, нали, в видео почвам, пред камера. И това е Outlast, епизод първи, ужасът започва, плюс Facecam. Това е, мисля, че първото видео, което някога някъде в интернет се показвам наистина. Нека да го видим заедно, защото това е нещо, което никога не се забравя. Мисля, че и този други епизод, Dungeon Nightmares, в него такова. Добре, сега. Да си поемете си въздух, защото това, което ще видите, е нещо, което няма сте виждали от мен и са много по-различни. Нека да се направим цял екран, даже да поеми с цял тази информация и не знам, спрямо. Здравейте на всички и добре дошли в... Харесва ми колко време. Со, вече сме 6-та секунда на видеото и все още не е в 100% brightness, такива 100% opacity, да се вижда цялото видео, да не е такова замъглено, затъмнено. Защото тогава бях много несигурен и не исках се показвам, заради това сложих нещо като 10 секунди да въведение в видеото, нали, чувате как говоря 5 секунди, значи на 5-та секунда се показвам. И как виждате, има нещо много и различно. Виждате ме вече. Виждате ме. Оле, майко, виждате ме какъв съм, мале. Това е, коя година? 2014, добре, това вече са 5 години, значи тогава съм бил на 16, да, в момента съм на 21. И со, бях навсякъде по ето този начин, който съм в момента отстрани. Со, нямах коса, со, бръснах се навсякъде и така, не исках се пускам да го сега и си. Да, не знаех как да експериментирам. Имах мисля, че даже и брада едва се вижда, ще опитам по-накъде да зумна. Старите ми очила, които все още някъде пазя, обаче са толкова прашасари и са толкова гадни и ми даже не знам дали диоптера какъв е, никакви да я снявам. Те са от тези с тънките рамки, де два се вижда само някакви очи от са, оле, здравейте, аз съм Хари, имам очила. Ще ви споделя нещо, което съм споделял, мисля, че само с нашите и тук там някакви приятели. Аз няколко години преди да сложа очила, не виждах. И зачувайте сега, добре Хари, като не виждаш, що не е сложил чува по-рано? Ами аз бях много притеснител дете, все още съм, но не толкова колкото преди. И ме беше срам по някакъв начин да кажа на нашите, че не виждам. И една сутрин майка ми ме видя по-точно как съм легнал в леглото и при училище там и гледам детските и някакво. И тъй съм си скълчти и гледам и се опитвам да чета някакви неща. Аз едва виждах някакви неща. Не? И представете си в училище колко противно беше. Тогава тя ми каза, а, Хари,
Я ми кажи какво пиша на телевизора. И аз... И тогава вече разбраха и трябваше да ходим при очни лекар или какви неща и да ме гледат и какви диоптери да слагам и какви неща да слагам. И тогава вече почна да се случва. Обаче нещо като година, даже две мисля, че бях без очила и не виждах нищо. Аз бях... Аз все още съм супер странно дете, но... Това, не знам, това просто остана с мен. Нека да отидем при първия jumpscare, който ще се опитам да го намеря. Ето го и първия jumpscare, който няма го имам в някакво видео, мисля, че. На страшна игра. Там да има някой. Кой? Колко странно говоря. Чай, самото видео ли лагна или? Не мога разбира. Да, по някакъв начин съм бутнал толкова много бюрото, че самото видео е лагнал. Къде бяха другите? А, ето този, тук сме дърпа. Тя от някъде ги помня. Давай се, отивай. Компютърът ми беше много... Какво? О, боже мой! Някакъв... О! Спозвай. Някакъв... О, боже мой! О, боже... Това ми беше цялата реакция. Аз тогава си още навръзав тя неща. Со, вече от една година мой се кай... Не, даже от година и половина мисля, че правях видеа, качвам това видео и не снях никаква идея какво трябва да правя. И това ми е първото видео, в което се показвам на камера, в видео. Не е най-хубавото първо впечатление, което някой някога може да направи, но какво такова такъв съм бил, в мен съм много много по-бре, така че за хората, които смисля, че нямам някакви емоции или не се смея. Не сте гледали старите видеа и снявайте ни идея откъде съм тръгнал и в момента колко много по-добре съм. Ако тия видеа по някакъв начин ги гледате, успех. Аз не мога. Не знам. И по този начин съм говорил. Извиках. Вау, за първи път някаква емоция в видео съм показал тогава. И това беше първият епизод. Нека видим Dungeon Nightmares. Тези видеа, между другото, и двете са доста видеа има стари, които са с жълти иконки там. Няма реклами. Тук той ме интересува в момента тези видеа никакви гледани се бъдат такива неща. И по-добре, защото никой не искам да ги гледа в момента. Има тези иконки, мисля, защото използвах някаква музика като за интро. И всички съм ги махнал, ако не се лъжа, така че ако на доста видеа в момента ги цъхнете и видите някакви странни неща в началото, имало интро, но вече няма. Нека е Dungeon Nightmares 1. Внимание, в този клип има съдържание, подходящо за зрители. О, боже мой, това даже го помня, като го писах. Имаше хора, които ми писаха налично. А, Хари, що го пишеш това? Той без стои само децата гледат, и че какво искаш да губиш гледането. Не ме интересува, брат, слагам предупреждение, което иска да си го гледа. Сега какво казвам? Тогава казах здравейте на всички. В момента не го казвам, защото говоря толкова бързо, понякога казвам здравейте на всички. Звучи странно. Трябва да се науча да говоря малко бавно, защото наистина имам така, нещо като проблем, че мисълта ми минава говора и доста да ми бъркам, което вие не виждате във видеото, обаче в момента буквално усетих как говоря твърде бързо. А тук как съм изгледал? Жаден сега. Внимание, ясно, прочетвам го. О, боже, тая тениска е набратна, тая тениска е поне толкова хубава беше, даже не знам, сигурно сме хвърли вече, не ме интересува, ама толкова хубава тениска, майко. И тогава използвах между другото слушалки, в момента нямам, обаче скоро идва едно ревю на слушалки, очаквайте много скоро, са на хубави слушалки. И в това видео предупреждавах, когато ще имаше jumpscare, нали мислех, че това е забавно по някакъв начин да правя глупости. А ето, намалете се звука. Тая игра играх наскоро и са страшна си, ама. Намалете се звука. Со, даже не знам защо. Добре, това е добро. Дори не знам защо ми лагало толкова много или по някакъв начин самите видеа. Со, това е VP 09, да, това си е хубавото качество. Не знам, по някакъв начин ми лагало и някои кадри, че какво-то... Тук без бъзък ми побиха тръпки. Какво е това? Някой шепне в играта. То в момента ме побиха тръпки, аз да го чувам. Со... Толкова е тихо в самото видео. Как въобще някой гледа тези видеа все още? Съм надяваз да не гледат. Някаква двойка имам тук, какво е това? Тук ходи... Какво две? 3, 2, 1? Добре, Хари, браво. В момента виждам колко глупова съм бърбата в видеата с тогава. Какво? Какво е това? Я видим какво е това. А, чай. Тук има нещо. Написал съм. На текста пише, има нещо зад вратата. Да, наистина така пише. Еми, аз не мисля, че е зад вратата. Щото и до нас, какво е това? Не е зад вратата, до нас е точно. Как викам? В едно не викам по този начин, защото наистина може да загубим са. Намалете се звука отново. Имах едно видео, което направих там с птичката, дед виках. Тогава загубих гласа за една седмица нещо. Какъв съм отчаян просто.
Добре, тук не съм написал да намалите звука, защото някой е викал в микрофона. Тук не виждам какво се показва почти зад мен. Добре, рипхари нещо такова. Добре, да преминем към следващото видео. Следващото видео, на което искам да реагирам, е Vogue Challenge Ghost Pepper, заборавяйте се на страданието ми. Това видео, сега ще ви кажа, направил го, мисля, че нещо като 2 или 3 часа преди да отида на, така казваното ми, завършване на... Ходих на английски курсове, имаш нещо като всяка година, нали, като преминете успешно и се вземете всякакви неща. Има нещо като завършване и ходите в Домът на културата, поне се наричава се, нали, НДК, ние те му викаме. И същия ден, като го снимах това, 2 часа след това трябваше да отида на това нещо. И аз сядох, Ghost Pepper, което е нещо като много лютива и гадна чушка. Болката, през която минах, беше нереална. И отидох с горяща уста и горящи задни части на това завършване. И беше един от най-неприятните дни в живота ми. И това мисля, че никой до сега не го е знал. Самите чушки бяха противни, защото са сухи. О, майко, гледай се началото. О, майко. Здравейте на всички и добре дошли в един нов клип, който е влог, както казах. И разбира се, този влог. Тук може да забележите колко много по-слаб съм в лицето. Тук бях в някаква много странни времена, не мога даже да ги опиша. Очилата, за които говорих, са толкова противни, ги мразех с цялата ми душа, защото там на носа ми дразниха и са много малки, много гадни очила, обаче това са ми първите очила. Също така козата бръдичка, която нямам идея, какво съм си мислил тогава, защо никой не ми помогна, защо никой не ми казал, Хари, това не ти трябва, не ти стои добре. Също така косата, майко мила, къде съм почнал в момента, къде съм? В момента се харесвам много повече от, нали, това, което съм бил. Само да ги извадя, защото съм се подготвил. Малко може да не е професионално как снимам, защото ми първия влог, още не знам как да държа камерата. Те ли трябва да я държа, те ли трябва да държа. Еми със сигурност не я държи, със сигурност не я държи, те на високо. Още не знам как да държа камерата. Гоблени, които са навала ми. И някаква грамота беше това. Оле, тая кравичка. Оле, това. Тая раква, мале. Това е в старата сте. Тук съм вече в нова сте. И точно на това легло, между другото, което е зад мен. Там майка ми забряза, че аз не виждам. Говорях всякакви глупости, защото не знаех как да въобще да снимам. Какво да говоря, аз нямах никакви. Аз бях толкова асоциален. Аз още съм асоциален. Обаче тогава бях много по-затворен. Беше много по-странно. Миришат на някакви чорапи, конски лайна, развалени яйца. Какво? Защо съм казал конски лайна? Той ли ми бил хумора тогава? Ужас. Така че ще се видим след малко, когато вече сме купили мляко. Добре, как да вече спирам и след малко ще се видим пак, защото не знам вече какво да кажа. Не знам вече какво да кажа. То тъй си беше 2 минути и 30 секунди рипхари. О, боже мой, че тук трябва да се видим назад майко. Да поздравим в началото. Боже мой. Самата ми фигура, може видите колко съм слаб. Тук съм бил на... Явен колко, на колко съм бил? 16 години все още. С тениска на Just Do It, защото това беше като мотивация. Нали, просто го направи, просто изяш чушката. Голямата. Две млека, които мисля, че и двете ги спих. С това ми стана лошо също, защото толкова много мляко да пиеш, с това ще повръщаш и... Препочвам да не правите такива глупости. Поне тая чушка беше много за мен. В момента много обичам люто, не биха ял. Скоро не съм правил чаленджи. Предпочвам да не ги правя, защото това е по-добре за моето здраве. Така, върнах се след като да скупя две бутилки прясно мляко от Калфон. Да, наистина отидох до Калфон да се взема две бутилки прясно мляко и... Мисля, че отидох с... Не, мисля, че само отидох. Исках с приятел да ти, обаче той не дойде. И той искаш да участва в видеото, обаче не дойде или нямаш възможност. Ще ги ям сам тези чушки. Защото моят приятел не можа да дойде, т.е. то беше... Да, точно това. Вера. Даже самата козя бречка мисля, че ми е неравна по някакъв начин. В едната стена е малко повече и не съм обръснал. Не знам, тая бречка никаква идея как въобще ми е дошла на ум да си пусна. Трябваше едно да е по-малка, две да е по-дълга, обаче тогава беше тогава. В момента може да си я пусна като нещо за две седмици да е същата. Не мога да възприема колко слаб съм бил. А тогава аз мисля, че не съм толкова. Сега в момента съм много по-добре, нали, стоен ходих колко време на фитнес. Мисля, че тогава ходих на фитнес, обаче не бях толкова отдаден. И това всичко е снимал на стария ми телефон, който е Samsung Galaxy Note 3. Аз тогава за първи път бях навлязъл в света на мобилните телефони с тъчскрин и снях на идея какво забрави. И с телефони, които имат камера отпред и отзад. И телефон имаше камера отпред, имаше камера отзад, обаче аз не знаех, че мога да снимам с камерата на... Тоест, с спираната камера. И снимах с задната камера и всеки път трябваше да се доверявам, че по някакъв начин съм в кадър. Тоест, не виждах самия дисплей. Не виждах екрана на телефон. Виждах само задната камера
И това беше. Тук е частта, в която вече ям чушката, обаче музиката ще тя махна. Глътнаха, телевапнаха просто. Дъвче. Беше суха, нямаше никакъв вкус и нищо. Вие няма си чува музиката къде. А, поляя вече. Ужас. Даже не успях да я изплюя правилно. С такъв кръг бях. Как се давя? За съжаление, няма чуете това. Ако искате да чуете, мога да гледате видеото, защото препочитам в момента, но не смъква това видео, което правя. Тук на мивката отивам, която водата не помага. Аз имам цяло мляко, обаче как съм се изплакна устата. Сега ще видите как идвам тук. Взимам млякото, ако не се лъжа. Така, пия млякото. Ай, давай. Напред в видеото, ако не се лъжа, някъде цялата маса беше в мляко. Толкова гадно и лютиво и противно беше в устата, че аз дори не исках да пия млякото. Исках само да го усетя как ми охлажда устата. Помага легечко за около 5 секунди, стоп, пак продължава самата болка. Исках само да видите последните кадри на това видео. Нека им ето тук. Да имаш мляко на бръчката, защото това... Как не съм го усетил? Това е по цялата козия бърдичка, ба. Ти си... Видеото може да е в пъти по-добре, обаче за съжаление тогава нямах хъса, който имам в момента. И честно казано, тогава не исках да снимам толкова много видеа, исках да пробвам някакви нови неща, исках да експериментирам с много неща. Играх много повече игри тогава, не бях толкова продуктивен. Както може да видите, примерно тук, са това е качало на 15 юни, това е на 12, 8, 6, през ден, 15 юни, 9 август. Това е цял месец без видео. Изведнъж се връщах по този начин, нали, 9 август, 10, 12, 13, 14, 15, 21. Ghost Pepper Challenge е готов. Но сега да отим при другите видеа, което е AOS Ice Bucket Challenge. Това видео го направих буквално за една минута. Преди да отида да се съберем в един приятел, обработил го, то 30 секунди нещо колко готвам, буквално мисля, че го качи даже от телефона. Качил го, предизвиках там Радо, Драго и едно момиче, ако не се лъжа, да, Алина. И стоих с приятелите и гледахме там на неговия телевизор как са полен с вода и се смяхме и се забавлявахме. И в сайта пише, от 2014 до сега сме дали 130 милион долара. Олей, майко мило, това са много пари. Аз също съм донейтал, мисля, че бяха 20. Нещо от звука ми отива в лявата шалка, защото е, не мога разбера. Кофата с вода. Беше студена. Не искам никакви коментари, даже че не е била студена. Даже казвам след като се поля на брат ми, чакай, защото беше толкова студено. Това беше лятото, представете си. Добре, кажи. Чакай. Също да донете в линка долу, lsa.org, и аз ще донете също. И имат 24 часа да го направят. 24 часа да го направят и те мислят, че не го направят. Радо го направи, Драго мисля, че също го направи, обаче го изтри. Радо мисля, че и той го изтри. Алина, не знам, мисля, че и тя го изтри. Хората, които предизвиках, се изтриха видеята, тъй че не мисля, че може да ги видите. И дори не помня колко донейтнах. Сега ще се опитам по някакъв начин да намеря, ако все още пазя имейла. Значи самото видео е качило на 21 август, 6:43 PM. Имам един имейл само, което я даже не мисля, че не пише колко съм донейтнал, но е на 21 август, което, нали, това е същото, 2014, 18:55, което е колко 12 минути след като съм качил видеото, и сега пише, благодаря ти, че сте донейтнали, че сте дарили пари, и да, това е имейл, че съм дарил пари да докажа. Ти имаш доста хора, а ти там го правиш само за гледане, брат. Тогава мисля, че това видео събрали нещо като 5000 гледания за един ден. Мисля, че нямаше и толкова. В момента е събрал много повече, защото е вече на 5 години, нормално. Но тогава нямаш такива астрономически числа, някакви 100 000, 200 000, 1 милион, които доста от добре правя, защото сега ще видите примерно старите ми видеа, например това с, това не го говорим, обаче Unturned, като съм играл за първи път, 16 000 гляния. А сега видеото, което съм качил днес, е събрал, мисля, че е вече 20 000 гляния. В момента YouTube е много по-известен в България, а тогава се правиха много малко гледания. И това е качало на 21 август, това е качало на 4 септември, това е нещо като 2 седмици след това. 16 септември пак почти 2 седмици. И за 18 февруари, това е, значи, септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари. Брат, това са 6 месеца. Какво съм правил 6 месеца? Това е половин година, може съм записал 300 видеа сигурно. Обаче, както знаете, тогава беше 18 февруари, изведнъж 16 април. Февруари, март, април. Отново 2 месеца някъде съм отишъл. Април, май, юни, юли, август, след това 2 септември, Бад Вихари. Поред някаква причина е качу видео на Албена Калякра, България, in 4K. Тогава се взех дрона, който бе...
Това е 4 години. Маля, той е дроган от 4 години. Чакто му пара, наистина. 28 октомври 2015 промените операцията за напред. В следващото видео може да реагираме на тези видеа, защото тук започваме да правим много по... много по-интересни видеа. С голям интерес ги правя, обаче, за съжаление, тук някакви фудскоперят контент, жълта иконка, малко гледания, аз тогава се депресирах и исках. Няма го правя това. Не знам колко дълго ще стане това видео, надявам се не е толкова дълго, защото ако е твърде дълго, може да не ви е толкова интересно, но реших да най-накрая да реагирам някакви по-стари видеа. Върнахме се до 2013-та и стигнахме почти до 2016, така че това са 3 години. В тези 3 години не качвах толкова много видеа, а в момента си качвам всеки, защото ми харесва. Както казах в началото, ако искате втория епизод, в който реагираме на други стари видеа, оставете много харесване, абонирайте се, ставите Haribo и ударете камбаната. В ZonBG може да сплатите кода HARI19, 10% отстъпка и да хора. Това бяха старите видеа, откъдето съм почнал и какво ли не е тук следят още толкова много, много. А тук съм бил, 2015 съм бил с 25 000 абоната. Майко, в момента сме с 170 000, смятате ли това колко е много? 170 000. Благодаря, че лих това видео, надявам се ви харесало, дождение.